Факти, които доказват, че Библията не е променяна през вековете. 1. Кумранските ръкописи с текстове от Стария Завет. Открити между 1946 и 1956 година в пещерите близо до Кумран, днешна Палестина. Тези древни ръкописи включват почти всички книги на Стария Завет. Те датират от 3 век преди Христа до 1 век след Христа и показват изключителната точност на познатите ни библейски текстове. 2. Многото ръкописи на Новия Завет. Новият Завет има повече от 5800 гръцки ръкописа, повече от всяка друга древна книга. Най-старите ръкописи датират от около 125 година след Христа, което е само около 30 години след написването на оригинала. Многобройните и независими ръкописи позволяват сравнителен анализ, гарантирайки идентичност с оригинала и точно предаване на текста през вековете. Библията. 40 автора, 66 книги, писана в период от 1500 години. Истина от корица до корица.